малко архивни кадри от Троян. Я да ги мен снимах. Да, снимахте? Не, трябва да снимах. Добре, ще сложим черна точка. Ама трябва задължително. Да, добре. Аз се занимавам с музика, с изкуство, такива и си хващам и си снимам тук народа. Откъде се поглежда? Дай да покажа. Ще го изтрием това, искаш, няма проблем.